бях, може би 3, когато за първи път ми даваха ракета в ръката. Беше да имах една малка ракета и си спомням, че бях дори трябва да държах се на ракетата малко. Беше адски интересно, но почна игра сериозно, когато бях на 5. Ако наистина имате цел, знам през какво трябва да минеш, какво трябва да направиш. Много от нещата в този спорт като цяло са адски конкурентни. Всеки иска да играе, всеки иска да започне нещо. Но жертвите през нещата, които сме минали, наистина си заслужават. Трябва да сме почти на 100% всеки ден. Трябва да излизаме, да бъдем още активни, да се наслаждаваме на играта в същото време. И все пак да правим това, каквото искаме. Никога за мен е нямало нищо друго, освен тениса. Каквото и да е ставало отстрани. Винаги съм имал, винаги съм се чувствал, че това е нещо, което искам да правя. Не всички ще станат професионалисти. Всеки трябва да опита да дава всичко от себе си. Не всеки един играч може да стане шампион, не всеки един може да се докосне до големия елит, но най-важното за децата, за всеки един от нас е да даваме наистина 100% от себе си, да бъдем активни, да обичаме повече, да се наслаждаваме на момента, да бъдем още по-активни във всяко едно отношение. Все пак винаги има интрига. Никой не се знае кой ще стане шампион.